Тош, погледни нагоре, миличък. Тошенька, Тош. Изяде го вече. Няма повече. Изяде го. Тоши, погледни да ти видят муцунката, миличък. Да, много си хубав. Да, ти си прекрасен. Тошенька, Тоши, погледни, ще те продавам. Ще ти търся собственици. Тош, Тош. Пис, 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 пис. Гледай нагоре, миличък. Гледай нагоре. Да, точно така кажи. Кой ще ме иска? Кой ще ме вземе? Кой иска Тошко? Пис, пис. Тоши, писинка, Тошич. Погледни още малко нагоре. Хайде, миличък. Да, точно така, помоли се. Виж как се моли Тошко. Кой ще го вземе?